митинга, свързан с екологията в градовете Оваджик и Люлебургас, Младежкият сатиричен театър по официална покана след 2 месеца да гостува за 11 дни на 2 поредни фестивала с 2-часова програма пред повече от 3000 публика. На 32-я фестивал на плодородието в градовете Бабаески и Хайраболо, изнесени с над 10 концерта. Участниците бяха наградени с дипломи, а театъра с златни плакети. Аплодисменти за театър Шкарто! Дами и господа, тази вечер трябваше да гостуваме на сцената на град Бурса, а през следващите дни до 11 този месец в съседните градове. Уважаеми съграждани и гости, отказахме се от гастрола и поканата поради липса на елементарна помощ и средства. Господа бизнесмени, помогнете на младите таланти, търсещи реализация чрез изкуство, получили признание зад граница. С вашата благородна и хуманна помощ, със съпричастност, ще ни дадете самочувствие и гордост, че сме българи, а не имигранти в собствената ни страна. И нека първият поздрав да бъде подарък за фирмите, които ни подадоха ръка, за да осъществим представянето ни в Република Турция, а именно Общинска охрана с началник господин Живко Желев. Аплодисменти! Неохим АД с директор господин Тодоров. Фирма Бевърли МАГ, Общински съвет за култура. ТВ Груп, Компас и фирма Инфра. И нека песента Една българска роза, една българска роза да бъде специален поздрав за всички гостуващи в Димитровград. Аре, майстро, ти си. Газ! Искам сега да видим всички, които знаят тая песен, да пеят с мен. Аре, има ли такива тука? Тука ли сте, Димитровград? Силни аплодисменти, не ви чувам! За морето и за всички нас, всички нас. Тогава, приятелю млад, и тогава, другари, ще усетиш ти нашия град, ще усетиш България. Хубав ден, една българска роза от мен, нека тя да ти напомня с ароматният си глас. За Балкана, за морето и за всички нас, всички нас. Нашия свят ще усетиш България. Седни в този хубав ден една българска роза и мен, нека тя да ти разкаже с ароматният си глас. За Балкана, за морето и за всички нас, всички нас.
И специално за най-хубавата публика в целия свят, специално за българската публика, нека чуем сега колко сте шумни. Аре силно! Вземи в този хубав ден една българска роза от мен, нека тя да ти разкаже за романтния си глас, за Балкана, за морето и за всички нас, всички нас, всички нас, всички нас. И така, уважаеми дами и господа, вие гледате забавно-хумористичната програма Шкарто Шоу с част от своята фестивална програма в Република Турция. С балетна формация Диамант с хореограф Деница Вълчева. Аплодисменти за балетна формация Диамант! Welcome to Bulgaria. Welcome to Bulgaria. Аплодисменти за балет Диамант! Елегантност, балет Диамант, силни аплодисменти! Welcome to Bulgaria. Welcome to Bulgaria. Welcome to Bulgaria. Welcome to Bulgaria.
господа и гости на Димитровград, вие гледате Шкарто шоу на живо с част от своята забавно-хумористична програма след гастролът си в Република Турция на 32-я фестивал на плодородието в градовете Бабаевски и Хайраболу. Нека следващия поздрав бъде специално за най-добрата публика на Балканския полуостров от екипа на Младежки камерен сатиричен театър и телевизионното предаване Шкарто шоу и читалище Възраждане. За най-добрата публика на Балканския полуостров, за публиката в България, песента "Те с очи зелени". Аре, майстро, ти си! Специално за всички гости искам сега да чуя, който знае тая песен, да я пее с мен. Искам да чуя и много силни аплодисменти. Тук ли сте, Димитровград? Не ви чувам! Като всички други, да е вледне лесно любов от 100 години. Да е тази обич, като всички други, да е вледне лесно любов от 100 години. Те с очи зелени, дяволски обича, дали са ми верни, всеки ден се питам. Дали са ми верни, всеки ден се питам. Те с очи зелени, що ли ги обичам? Те с очи зелени, дяволски обича, дали са ми верни, всеки ден се питам. Дали са ми верни, всеки ден се питам. Те с очи лъжливи, що не ги обичам? Специално за най-хубавата публика в цяла България, за Димитровградската публика. Силни аплодисменти! Не е тази обич, като всички други. Вече 100 години двама с теб се лъжем. Не е тази обич, като всички други. Вече 100 години двама с теб се лъжем. Те с очи зелени, дяволски обича, дали са ми верни, всеки ден се питам. Дали са ми верни, всеки ден се питам. Те с очи лъжливи, що ли ги обичам? Те с очи зелени, дяволски обича, дали са ми верни, всеки ден се питам. Дали са ми верни, всеки ден се питам. Те с очи зелени, що не ги обичам? Сега някой знае ли е тази песен? Някой знае ли е тази песен? Искам да чуя, който е знае, нека пее с мен.
зелени дяволски обичам. Дали са ми верни, всеки ден се питам. Дали са ми верни, всеки ден се питам. Те с очи лъжливи, що ли ги обичам? Те с очи лъжливи, що ли ги обичам? Благодаря ви много, Димитровград! Уважаеми приятели и граждани на Димитровград и бизнесмени, помогнете на тези млади хора да продължават своето развитие. Младежки камерен сатиричен театър Шкарто се нуждае от средства за подновяване на гардеробния реквизит, технически инвентар, озвучителна техника и осветление. Чрез вашата финансова помощ имената на вашата фирма ще присъстват като реклама в нашите фестивални и концертни изяви и предавания в страната и чужбина. За контакт и информация на телефон 2 3808 098 268 037 098 61 75 83 и всеки ден от 18:00 часа източно крило на Търговския дом и ДЗИ на 4-ти етаж. И сега нека ви представя младите мимове от камерен сатиричен театър Шкарто с техният атракцион Сивилският браснар. Аплодисменти! Аплодисменти за Дуо Шкарто! И сега, нека видите
Тодоров, няма смисъл повече. Нека видите как изглежда танц на полицайките в Турция. Аплодисменти за балетна формация Диамант, която се завърна от Турция. 1, 2, 3, 4. Basta! Hazır ol! Rahat! Hazır ol! Rahat! Hazır ol! Ne oluyor burada? Bir şeyim var. Sus! Çök! Kalk! Çök! Kalk! Çök! Kalk! Sana geç! Rahat! Hazır ol! Hey! Burası polis karakolu fitness salonu değil. Tamam mı? Sen iki adam ileri. Çök! Kalk!